Виждам летището и пистата. Двама пилоти са на 50 метра от безопасното приземяване. Но се разбиват пред пистата в Колумбия. Главният ни приоритет бяха пътниците и тяхната безопасност. Боинг 737 се разбива, като се удря в земята. Разследващите търсят възможна причина, но не намират полезни доказателства. Още не можем да си го обясним. Едва когато проверяват цялата поредица от събития, най-после постигат напредък. Това е. Кое? Теглете, капитане! Разследване на самолетни катастрофи. Катастрофа до пистата. Това е истинска история. Филмът е създаден по официални доклади и разкази на очевидци. Малко след полунощ, полет 8250 на Айрес превозва туристи и местни от Богота до малкия колумбийски остров Сан Андреас. Океански курорт в Карибско море. Няма да можем да вечеряме. Да, ще е дълга нощ. Капитан Уилсън Гутиерес е пилот-ветеран с почти 20 години летателен опит. Поне най-после излетяхме. Вторият пилот, Камило Пинерос, лети за Айрес от 3 години. И има цяла година на новите Boeing 737 на авиокомпанията. Май ни очаква лошо време. Ще го следим. Пред тях има признаци на буря. През следващите 90 минути Боингът лети на североизток към Сан Андреас на височина от 10 800 метра. Пътниците са неспокойни след неочакваното 4-часово закъснение при излитането. Трябваше да се приземим преди 2 часа. Стюардесата Адриана Карденас Медина се опитва да успокои пътниците. Много от тях отиват на острова на почивка. Полетът закъсняваше, защото идваше от Кали, а и заради лошото време. Казаха, че закъснението е 2 часа, но накрая то се оказа двойно. Около 40 минути след излитането, капитанът вижда как пред тях се събират буреносни облаци. Авиокомпаниите работят денонощно, така че пилотите летят при всякакви условия. През деня, през нощта, в добро и лошо време. Като професионален пилот, човек постоянно се справя с такива предизвикателства. Преди да започнем да снижаваме към Сан Андреас, започнахме да усещаме лека турбуленция. Дами и господа, моля, върнете се по местата си и закопчайте колените. Валеше. Имаше светкавици, много светкавици. Турбуленцията започна да се усилва. След като изминават половината от пътя, капитанът все повече се тревожи, че над дестинацията им може да излезе силна буря. Струва ми се, че бурята няма да ни се размине. Да, облаците са много. Близо до Сан Андреас пътуването започва да става все по-неприятно за пътниците. Обикновено минаваш през турбуленция, но после спира. В този случай светкавиците падаха една след друга. Самолетът се тресеше силно и турбуленцията не спираше. Виж, Камио, събира се около целия остров. И над Сан Андреас ли ще е така? На по-малко от 20 минути от летището, времето на Земята изглежда се променя бързо.
Поискай доклад от Сан Андреас. Добре, ще попитам. Контролиращия трафика в Сан Андреас също следи отблизо промените във времето. Добро утро, Сан Андреас. Тук Айрес 8250. Слушам ви. Кажете ни какво е времето на летището. Добре, Айрес 8250, вятърът е лек, видимостта е над 10 км, има разкъсана облачност на 450 метра. Близо до летището времето е лошо, но не вали дъжд. Въпреки лошото време по пътя, условията в Сан Андреас са много по-добри. Айрес 8250, спуснете се на 900 метра, имате разрешение за кацане на писта 06. Прието, продължаваме да се спускаме към 900 метра. В салона пътниците се тревожат заради засилващата се буря. Едва ли ще продължи дълго. Казахме им, че прелитаме през лошо време, но скоро ще излезем от него. Но така и не излязохме. Айрис 8250 над летището има буря. Прието, благодаря. Спусни колесника. Айрис 8250 над пистата леко рами. Какво прави? Рами. Да. Добре, съобщим. Екипажът да заеме местата си за кацане. Вдигнете масичката, моля. Бурята продължава да се засилва. Айрес 8250 се готви за финалния заход. Добре, задкрилки на 5. Мокра писта, 3 на автоспирачките. Да ги оставим на 2. Екипажът подготвя самолета за кацане. Времето в Сан Андреас се променя бързо. Айрис 8250 вече вали силно, видимостта падна до 5 км. Видимост 5 км. Майчица, Особено когато видиш, че времето се влошава, това те кара да си малко по-внимателен, защото тенденцията е към влошаване. Дъждът стана още по-силен. Турбуленцията се засили и се чуваха още повече гръмотевици. при влошаващите се условия и само на 11 км от пистата капитанът потвърждава процедурата в случай, че се наложи да прекратят кацането в последния миг. Ако минем на втори кръг, завиваме надясно. Правилно, да. Когато приближаваш дестинацията и виждаш какво е времето там, това, за което мислиш, е как да разположиш самолета за кацане в тези условия и какво да правиш, ако не кацнеш. Само на минути преди приземяването пилотите правят последна проверка. Карта преди кацане. Спойлери, Армирани. колесник, Спуснат. задкрилки, 30. проверката е изпълнена. Бяхме на около 5 минути от пистата. Виждах светлините на острова в океана. Но на по-малко от 2 минути и половина от кацането видимостта намалява драстично. Айрис 8250, виждате ли пистата? Не. Още не. Секунди по-късно. Виждам летището и пистата. Айрис 8250. Облаците над Сан Андреас се вдигат. Виждам пистата. Готови сме за кацане. 150 метра. На 150 метра от земята екипажът забелязва пистата. Капитанът изравнява самолета. Айрис 8250, вятърът е от 60 градуса и е 15 възела. Тогава вятърът се засилва. 15 възела насрещен.
При срез на вятъра използваме максимална тяга и минаваме на втори кръг. Не пипай зад крилките и колесника. Заради силния порой видимостта намалява отново. 15 метра. Внимавайте, капитане. Вторият пилот осъзнава, че са твърде ниско, за да кацнат безопасно. 12 метра. Ще успеете ли? 9 метра. 6 метра. Терен! Капитана дърпа своя штурвал. Но е твърде късно. Внезапно усетихме силен удар. В 1 часа и 47 минути Айрес 8250 се удря в земята с 131 души пътници и екипаж на борда. Стана инцидент. Айрес 8250 се е разбил малко преди приземяването си в Сан Андреас и е разкъсан на 3 парчета. В предната част на самолета стюардесата Адриана Карденас Медина е оцеляла след ужасната катастрофа. Добре ли сте? Зашеметени и с травми след удара, пътниците отпред започват да се подреждат зад предната врата на самолета и аварийната пързалка. Но има нов проблем. Главната врата е заяла. С колегата ми се опитахме да отворим вратата, но не успяхме. Един пътник ни помогна. Стюардесите опитват максимално бързо да свалят 125-мата пътници от самолета. Основният ни приоритет бяха пътниците и тяхната безопасност. Всички се бяхме концентрирали върху това. Ето и равносметката. Един загинал пътник, след като е ударен в гърдите от масичка. Втори пътник е тежко ранен при сблъсъка. Умира в болницата 2 седмици по-късно. Когато се качваш на самолет, си представяш, че ще слезеш от него по същия начин. Непринудително или ранен, изплашен, разочарован. Човек никога не си представя такива неща. Катастрофата и разрушаването на самолета на Айрес бързо се превръщат в голяма международна новина. Тази сутрин се е разбил самолет в Колумбия. Боинг 737 се е разкъсал на части след удар в земята. Колумбийските авиационни власти трябва да разберат защо пътнически самолет от един от най-използваните модели по целия свят се е разбил. Следователят Джулиан Ешевери е сред първите пристигнали на мястото на катастрофата. Разбите на 3 парчета. Определено е бил изравнил за кацане. По ориентацията на отломките, следователите разбират, че полет 8250 е бил изравнен идеално над пистата в Сан Андреас. Когато видяхме отломките за първи път, разбрахме, че мястото на първия удар е наблизо 40 метра преди началото на писта 06. Сблъсъкът е станал под малък ъгъл при сравнително висока скорост. Данните от магнитофона с разговорите в кабината са открити много бързо. Отлична работа. Дано те ни дадат отговори. Но докато анализират записите, следователите трябва да разчитат на отломките на мястото, за да обяснят причините за катастрофата.
Екипът изучава следата от отломки, която продължава 50 метра след началото на пистата. Колесникът е бил спуснат. Откъснал се е. Били се изравнили и готови, но някак са се ударили в земята силно на метри преди пистата. Следователите не разбират защо самолетът е стигнал толкова близо до пистата и въпреки всичко се е ударил преди нея. Докато екипите по разчистването транспортират отломките до близък хангар за анализ, следователите се питат каква роля е имало лошото време. Ами ако ги е свалила бурята? Екипът разглежда метеорологичните доклади от нощта на катастрофата. Метеорологичните условия по време на катастрофата бяха сред нещата, които имахме предвид при разследването. Въз основа на първата информация, която получихме, би ли усилил, светкавица е ударила самолета и е причинила трагедията. Казват, че е светкавица. Ще видим. Ешеверия и екипа му знаят, че катастрофи, причинени от светкавици, на практика не съществуват. Светкавиците могат да са много зрелищни и да ви заслепят със своя ярък блясък, но не представляват голяма заплаха за самолета по време на кацане. Следователите трябва да разберат дали е имало светкавици близо до Боинга при приближаването му към Сан Андреас. Имаше доказателства от една от камерите за наблюдение, която беше записала последните мигове преди катастрофата. Прилича на светкавица. И времето съвпада. Във видеото се виждаше силен блясък. Решихме, че самолетът може да е бил ударен от светкавица. Екипът преглежда разрядниците за статично електричество на самолета. Разрядниците се намират по задните ръбове на крилата и помагат за разреждането на натрупаното статично електричество. Ако самолетът беше ударен от светкавица, щяха да са стопени или изгорели. Само че те не са. Следователите не намират следи от пряк удар от светкавица по самолета. По време на огледа на отломките, който направихме внимателно, не открихме следи от взаимодействие с светкавица. Чисти са. Но Ешеверия има още много въпроси без отговор за времето в нощта на катастрофата. Изглежда имало силна буря. Условията, в които самолетът е взаимодействал с терена преди да пристигне на писта 06, подсказваха, че в последния миг може да имало срез на вятъра. Срез на вятъра е явление, при което посоката или скоростта на вятъра се променя много рязко. Вятър от 60 градуса със скорост 15 възела. Вятърът се усилвал. Възможно ли е силният вятър в основата на пистата да е причина за катастрофата? Трябва да проверим за срез на вятъра. Екипът научава, че само 2 минути преди катастрофата с засилването на бурята е имало пориви във вятъра край пистата. Продължава огледа на данните от полета. И така, силен насрещен вятър, но нулев нисходящ въздушен поток. Следователят Джулиан Ешеверия открива, че силният вятър е удрил самолета челно, а не отгоре. Не толкова, че да го забие в земята. По време на кацането е имало засилване на скоростта на вятъра, но в този случай то е било хоризонтално.
В данните от полета няма следи от вертикална промяна на вятъра, заради която самолетът да е загубил височина. Следователите откриват само умерен челен вятър по време на катастрофата. Това не им помага с нищо. За сега времето отпада. Фактът, че не беше срез на вятъра, ни накара да се фокусираме върху операционни аспекти, които можеше да са причинили катастрофата. Да разгледаме самия самолет. Следователите се питат дали повреда на двигателя не е причинила катастрофата на Айрес 8250. Лопатките са огънати в обратна посока на въртенето. Това показва на следователя Джулиан Ешеверия, че двигателите са работили при удара в земята. Да продължаваме. Измерването на положението на задкрилките показва, че са били в правилна позиция за приземяване. Задкрилки 5. Мокра писта, автоспирачки на 3. Да ги оставим на 2. Задкрилките са там, където трябва. Следователите не откриват нищо, което да показва механична причина за катастрофата на Айрес 8250. Огледахме управляващите плоскости на самолета. Огледахме конфигурацията на задкрилките, ключовете в кабината, двигатели, вертикално кормило, управляващи плоскости и всичко е както трябва да бъде. Нямаше повреди в системите или проблеми с GPS-а и двигателите, които биха накарали самолета да кацне преди началото на пистата. Подполковник Евър Сабогал от военновъздушните сили на Колумбия се присъединява към следователите. Трябвало е да извършат кацане в изключително лошо време и особено тъмна нощ. Около тях е имало светкавици и са били под натиск да се приземят. Дали са били готови за кацане в такива условия? Следователите трябва да разберат дали бурята е изненадала пилотите. Ако е било така, това може да е довело до грешки при захода. Най-важната част е какво ще е времето, когато пристигнем. По-маловажно е какво е сега. Когато си много близо до летището, трябва да се увериш, че си наясно какво време те очаква при финалния заход за кацане на пистата. Може ли да ви покажа това? Екипът вече знае, че времето се е променяло бързо точно преди удара. Трябва да разберат дали авиодиспетчер е уведомил пилотите. След като влязоха в моята зона, ги уведомяваха редовно. Сан Андреас, добро утро. Тук Айрес 8250. Слушам ви. Кажете ни какво е времето на летището. Добре, Айрес 8250, вятърът е лек, видимостта 10 км, разкъсана облачност на 450 метра. Близо до летището времето е лошо, но не вали дъжд. При всяка промяна на времето им съобщавах за нея. Спусни колесника. Айрес 8250 над пистата, леко рами. Какво? Рами. Леле. Минути по-късно рамежа се превръща в истинска буря. Айрес 8250 над пистата вали силно, видимостта е намалена до 5 км. Звучаха ли притеснени от времето? Не бяха особено притеснени. Всичко им съобщавах. Авиодиспетчерите умеят отлично да разпознават промяната във времето, особено във вятъра, видимостта, които са двата най-важни фактора при захода към пистата. Но решението дали самолета да се приземи се взима от капитана. Той или тя е отговорен за решението дали условията позволяват кацане.
Айрес 8250, виждате ли пистата? Не. Още не. Виждам летището и пистата. Айрес 8250. Така е редно, защото единствено пилотът може да види най-добре условията, в които е самолетът и дали видимостта позволява да видят пистата и да се приземят на нея. Внимавайте, капитане! Следователите вече разполагат с данните от полета на Айрес 8250. Цифровото устройство за запис на данните записва стотици или хиляди различни параметри и показва всичко, което самолетът прави. Дали колесникът е спуснат, височината, скоростта и много други функции на системите в самолета. Екипът търси показатели, които показват как пилотите са управлявали самолета в бурята. Ето, 25 минути преди да стигнат до летището са превключили на режим вертикална скорост. Това решение е съмнително. Следователите виждат, че пилотите са избрали режим на автопилота, наречен вертикална скорост. Айрес 8250, спуснете се на 900 метра, разрешение за кацане на писта 06. В режим вертикална скорост екипажът трябва да избира ръчно скоростта на снижение. Този режим изисква много операции, защото постоянно трябва да изчисляваш височината спрямо разстоянието. При Боинг процедурата обикновено е да се използва автопилотът при заходите, особено когато времето е лошо. Това, че тези пилоти са избрали ръчно управление и са изключили автопилота, е срещу препоръките на Боинг. Следователите проверяват скоростта на снижение на самолета. Вижте това. Снижават към пистата с 330 метра в минута. Според производителя, скоростта на снижение не бива да надвишава 275 метра в минута. Това е важна следа. Ако надвишават 300 метра в минута, значи заходът е нестабилен. Екипът разбира, че самолетът е снижавал твърде бързо и има теория за причината за сблъсъка с пистата. Сигурно са се опитвали да видят пистата възможно най-скоро. Когато сваляш самолета по-рано, се надяваш да видиш пистата по-рано. Ще си под облаците и видимостта ще е по-добра на по-малка височина. Но тази стратегия не помага на екипажа на полета на Айрес. Въпросът е защо? Следователите могат да сравнят захода, който екипажът е трябвало да направи с този, който е направил. Трябвало да снижават плавно. Но през цялото време са били твърде ниско. Дори не са се опитали да се върнат към глисадата. През цялото време е променял вертикалната скорост. Не са имали постоянен ъгъл и курс. По тази причина винаги са били по-ниско. Заради захода си не са били на правилната глисада за снижение. Не са ли знаели, че летят ниско? Папи, индикацията не им ли е показала? Папи светлините или индикаторите за прецизен заход са цветни светлини от двете страни на пистата, показващи на пилотите дали са твърде високо или ниско при захода. През онази нощ индикаторите на летището са в пълна изправност, но самолетът е снижавал твърде ниско. Защо човек, който управлява самолет, би избрал такъв заход, дори когато светлините му показват, че е под правилната глисада към пистата? Екипа се надява, че записващото устройство на гласовете в кабината ще даде отговор на всички техни въпроси. Фокусират се върху последния заход. Карта преди кацане. Спойлери, Армирани. колесник, Спуснат.
Задкрилки. 30. Карта изпълнена. Ниско сме. Айрес 8250, виждате ли пистата? Не. Още не. Виждаме летището и пистата АРС 8250. Виждаме пистата. Готови сме за кацане. Спри. Чухте ли това? Върни из 30 секунди. Картата е изпълнена. Ниско сме. Айрес 8250, виждате ли пистата? Спри. Капитанът разбира, че са под глисадата, но не го обсъждат и не се издигат. Просто продължават. Защо? Продължете. При финалния заход, капитанът просто продължава да лети. Целта му е да достигне пистата. 15 възела. Челен вятър. При срещна вятър използваме максимална тяга и минаваме на втори кръг. Не пипай зад крилките и колесите. Да, сър. Всичко звучи наред. 15 метра, Внимавайте, капитане. 12 метра, 9 метра. Теглете, капитане! Вторият пилот разбира, че нещо не е наред. Но капитанът не реагира. Защо? Най-после следователите имат стабилна следа. Следователите са озадачени от действията на капитана на полет 8250. Те го разпитват какво е станало при захода при Сан Андреас. Мислих, че всичко е наред, докато не се разбихме. Имаше буря. Сигурно е заради светкавица или вятъра. Не са се усъмнили в захода, който са изпълнили. Не са допуснали, че процедурата е неадекватна. И казаха, че вероятно вятърът е причинил катастрофата. Но когато питат капитана какво са показвали светлините индикатори, отговора му води до първия голям пробив в разследването. Не съм сигурен какво показваха светлините. Наблюдавах зелените светлини на прага. Както всеки път. Виждам летището и пистата. АРС 8250. Виждаме пистата. Готови сме за кацане. Наблюдавали са зелените светлини в началото на пистата и не са видели информацията от страничните индикатори. Вместо да се приземи в зоната за кацане, която е тук, капитанът казва, че винаги каца тук, на прага. В показанията му забелязахме, че често е действал така. Насочвал е носа на самолета към пистата при заход и кацане. Някои пилоти разсъждават така. Искам да съм на пистата възможно най-рано, за да мога да спра, ако има проблем с спирачките. Затова нарочно кацат по-рано от зоната за приземяване. Възможно е пилотът да е целял точно това. Да е търсил зелените светлини и да се опитвал да кацне. Следователите питат капитана защо е кацнал по този начин. Така съм обучен. Правех това, което съм правил винаги. Видяхме, че екипажът е избрал заход съгласно свои критерии, а не спрямо препоръчваните от производителя. Следователите трябва да разберат какво е накарало екипажа да направи това. Проверяват миналото им. Виж това. Пилотира този тип самолет само от 8 месеца. През предните 12 години е пилотирал турбовитлови. Досиетата показва, че капитан Готиерес доскоро е пилотирал турбовитлови самолети Dash-8, преди да премине на много по-големите Boeing 737.
Това откритие дава нова следа. Това е. Какво? Летял е като с турбовитлов самолет, а не като с 737. Следователите откриват, че по-голямата скорост на снижение, с която е летял Боингът, е по-скоро като тази, която е нормална при турбовитловите самолети. При натрупването на много опит с турбовитлови самолети си създаваш навици. Когато започнеш да пилотираш реактивни самолети, започваш да се затрудняваш с приборите, които се грижат за безопасността. Трябва да разберем как са обучени да пилотират 737. Айрес започва като малка регионална авиокомпания с турбовитлови самолети в Централна Колумбия. През 2009, годината преди катастрофата, Айрес се разширява значително и добавя 9 Боинг 737 към своите самолети. Обикновено практиката е да се наемат опитни пилоти на 737 за новите самолети. Но Айрес не постъпват така. Добре, благодаря. Не са наели нови пилоти за Боингите, просто са прехвърлили пилотите на турбовитловите към тях. Това не е шега. При турбовитловите всичко е много по-лесно. Самолетът е по-бавен, реагира по-бързо, издига се лесно. Турбовитловият самолет позволява повече грешки. При турбореактивните не е така. Какво са направили Айрес, за да преминат безопасно пилотите на новите 737? Следователите преглеждат данните за обучението на екипажа. Капитанът е преминал на 737 само след 5 седмици обучение, а вторият пилот се е обучавал само 2 седмици. Екипът стига до заключението, че пилотите не са обучавани достатъчно, за да са готови да пилотират 737. Най-важното при захода е да се премахнат старите навици на пилотите на турбовитлови самолети и да се научат новите. При турбореактивните самолети е нужно да се предвижват много неща. Нужна е голяма концентрация. Нужно е да разбираш какво прави компютърът. Следователите стигат до извода, че капитана вероятно е използвал навиците си от турбовитловите самолети при опита си да кацне на пистата в Сан Андреас. Действал е като с турбовитлов самолет. Целил се е в Прага, но се е разбил преди него. И още не можем да си обясним защо. Следователите вече знаят, че капитана на Айрес 8250 се е опитал да приземи самолета си на прага на пистата. Виждам пистата. Готови сме за кацане. Както е приземявал турбовитлови самолети. 150 метра. Айрес 8250, вятърът е от 60 градуса, скорост 15 възела. 15 възела челен вятър. Но това не обяснява защо самолета се е разбил преди пистата. Последното парче от пъзела им обягва. Следователите отново слушат записа от пилотската кабина с надеждата да са пропуснали нещо. 15 метра. Внимавайте, капитане. 12 метра. 9 метра. Ще се справите ли? 6 метра. Теглете, капитане! След като вижда пистата, капитанът не се опитва да коригира височината чак до катастрофата. Дори когато вторият пилот го предупреждава. За какво е мислил? Когато следователите разглеждат профила на полета и осъзнават, че той се е ударил в земята преди пистата, без капитанът въобще да коригира нещо и да се опита да издигне малко самолета чак до последния момент, тогава следващият въпрос е: на какво прилича този модел? Това по всички критерии е класическа катастрофа
поради недостатъчна височина. Класическа катастрофа поради илюзия черна дупка. Илюзията черна дупка се получава в тъмни нощи, когато няма наземни светлини между самолета и прага на пистата. Контраста между светлините и пълния мрак създава илюзия, която кара пилотите да мислят, че пистата е по-близо, отколкото е всъщност. Това ги кара да снижат самолета твърде рано. Това създава визуална илюзия като в черна дупка. Губиш напълно възприятието си за дълбочина. Говорим за нощен заход на остров без ясна разлика между земя и вода. Само светлините на пистата служат за ориентир. Когато захождаш ръчно, рискът да получиш илюзия черна дупка се увеличава. Дъждът намалява видимостта. Вдясно имам много малко светлини. Виждат се почти само тези на пистата. Това е илюзия черна дупка. В такъв случай използваме максимална тяга. Не пипай зад крилките и колесника. Да, сър. В този случай ефектът черна дупка е влошен от друг ефект, генериран от фаровете на самолета и дъжда. Защо ли? Защото когато фаровете на самолета са включени, започваш да виждаш дъжда. Чистачките работят, отвличат ти вниманието. Мозъкът трябва да пресмята всичко това и да определи къде е пистата. Дори и всички проблеми на полет 8250 не са предпоставка за катастрофа. Но, ако добавим черната дупка, всичко се връзва. Илюзията черна дупка е последното парче от пъзела. Затова екипажът постоянно е под глисадата, без да е наясно и не стига до пистата. Колумбийските авиационни власти издават поредица препоръки, сред които преглед на процедурите на Айрес при ръчно приземяване. Причината за тази катастрофа не е една. Факторите, които са я предизвикали, са много. Видът за ход, обучението на пилотите. Ще се справите ли? Мисля, че една от най-важните препоръки след това разследване е подобряването на подготовката, особено на бившите пилоти на турбовитлови самолети. Стюардесата Адриана Карденас Медина все още е навестявана от спомена за обречения полет. Животът ми се превърна в борба. Получих трайни физически и психически травми, с които вероятно никога няма да се справя. Това, което преживях, не беше нормално и ме съсипа. За следователите, катастрофата на Айрес 8250 е поучителна история за опасността от недостатъчно обучените екипажи. Най-важната препоръка, която направихме, беше да се подобри обучението на екипажите и да се следват инструкциите на производителите, за да се предотвратят подобни инциденти.